На Ници место беше затечено на пътът едно возило, което в този момент било воминуване, с 4 члена семейство. Лудите са извадени и предадени на бърза помощ, отнесени в болница с ситни повреди, са мали повреди и почти не са в домашно лекуване. Возилото е изгорено тотално от самият огън, целината на огънът. Спасени са повече обекти, како кути и стопански обекти. В текот на нокта имахме още един пожар в Облешево, каде што беше ни приоритет спасување на една семейна куќа, каде што имаше луѓе. Во 11 часот интервинувавме до еден нокеска. Во близина беше исто така беа изгорени останите од детва, кои беа балирани около 2500 бали.